В това видео за първ път ще рисувам с перо и туш. В Япония това е най-често използваният арт материал за инкване и се използва от писателите на манга, като създателят на Наруто Масаши Кишимото, създателят на Attack on Titan Исаяма, Акира Торияма, създателят на Dragon Ball и разбира се от създателят на One Piece Eiichiro Ода. И се използва от още много други известни манга артисти. Затова днес ще опитам с тези арт материали да направя няколко рисунки като един истински манга художник. Това тук са различните видове пера. Аз имам Skull Pen, което е нормалната версия на перото. Винаги съм искал да пробвам тази техника, защото повечето манга артисти работят именно с перо и туш. Затова като за първи опит върху празен лист тествах да видя как работи перото и наистина изисква доста контрол. Линиите са много остри и прецизни, което е супер за манга стилът, но също така няма място за грешки, което прави процеса още по-интересен. Една малка грешка и мастилото ще се разтече навсякъде. А сега нека да преминаваме към инкването на първата скица. Забелязах, че ако натискам силно докато инквам, се налага понякога да спра, за да не потече прекалено много мастило. И накрая се получи точно това. След това взех синият перохимикал и опитах да отцветя знаците и не искаше въобще да ги запълва както трябва. Наистина си е доста трудно докато се свикне да се работи с тези пера. Най-добрият арт материал за инкване според мен е нормалният химикал. Аз спрях да използвам изцяло тънкописти от може би над една година, първо защото са много скъпи и второ защото с тях се работи доста по-бавно отколкото с химикал. Ето и как се получи скицата с химикалите срещу скицата с манга перото. Ако ви харесва това, което правя, може да ме подкрепите, като си поръчате рисунка на любим ваш герой, като ми пишете в Instagram и да ме последвате там за daily content. Като за втори опит реших да опитам на малкият скицник, който е с по-гладка хартия да инкна рисунката, която направих в предишното видео. И веднага стана проблем. Перото пусна голяма капка, но продължих да инквам и стана само още по-зле. Опитах се да залича мастилото, но уви не се получи. И след това перото просто реши да пусне всичкото мастило в очите на Гон и тази скица беше до тук. Сега като за трети опит се надявам поне този път да се получи. Този път мастилото течеше плавно и линиите станаха чисти и прецизни, което е важно за манга стилът, където детайлите играят голяма роля. Едно от най-важните неща при инкването с перо е да не потапяте перото прекалено дълбоко, защото така ще се натрупа твърде много мастило и рискът линиите да станат неравномерни е по-голям. Тук обаче отново стана проблем. Мастилото е преминало през листът и се е отпечатало на другата рисунка, което не е голям проблем, но това е моята реакция сега. И поне едно яко нещо при използването на такова перо е звукът докато инквате. Наистина в началото си беше трудно докато свикна да контролирам перото, но с достатъчно практика ще се получат нещата. Със сигурност ще продължа да тренирам рисуването с перо и занапред може да направя видео, в което ще рисувам отново с тази техника. Между другото, ако искате да направя видео, в което показвам всички мои рисунки, може да напишете в коментарите "искам". И това беше всичко от днес. Благодаря, че гледахте видеото до края. Може да се абонирате за каналът и да харесате това видео, ако ви е било полезно. Noir.